Цеца Алексова. Сега отиваме към Харман ли, убийство в беженския център там. Сириец прободе смъртоносно свой сънародник след конфликт. Причината за този конфликт се оказват постове в онлайн чат. След фаталния инцидент местни хора искат допълнителни мерки за сигурността в града. Димитър Иванов сега с подробностите. Митко, здравей! Добро утро. Всъщност, изключително нелеп инцидент, поне според обясненията на разследващите, в онлайн група, която е създадена за да си помагат с административните процедури и бежанците, са били пуснати обяви за продажба на различни дребни вещи, последвала е забележка и оттам се е стигнало до конфликта, който завършва със смъртта на 21-годишния сириец. Всичко това се случва в двора на бежанския център, но отново повдигна въпроса за сигурността в него, за охраната му и за това какъв е достъпът до там. Чуйте какво каза пред камерата на нова председателя на Държавната агенция за бежанците Мариана Тошева. Проверки се правят непрекъснато и това сме много благодарни на РПУ Харманли, защото техни екипи влизат и правят тези проверки. Като цяло служители в нашия център, които са настанители, регистратори и социални експерти, те също са в рамките на деня между настанените, но все пак не ровят по багажа им, не проверяват стаите в този тип. Те се проверяват при влизане, когато носят някакви чанти, метал детектори има на входа. Това е така ситуацията като цяло, но с помощта на органите на реда се извършват едни проверки в малките часове. Законът не позволява лицата, подали молба за закрила, да бъдат настанявани в затворен тип центрове. Така, охраната е от външна фирма след проведен конкурс по Закона за обществените поръчки. Това е за нас нова фирма в момента. Предишната фирма приключи нейния договор. Това е нова фирма, която пое 4 отчестени центъра. Ние непрекъснато сме в комуникация с тях с определени искания по отношение най-вече възрастта на охранителите с оглед тяхната така способност да бъдат адекватни на ситуацията. Има начини, това са патрулите, които ние, бих могла да кажа, особено за Харманли, редовно изискваме присъствие на жандармерия, по-засилено полицейско присъствие около центъра, тъй като виждате самата площ на центъра е доста сериозна, като бивше поделение. Колегите от центъра запълват дупки по оградата, те правят едни обходи, запълват се, но да кажем при следващия обход се установява, че на друго място вече има дупка. В центъра също живее и е настанена неговата малолетна сестра на 12 години, която се води според нашия закон за убежище и бежанците непридружено малолетно дете, тъй като това е нейн пълнолетен брат, но не е баща или майка. Човекът е влизал в центъра, за да се вижда с сестра си. Тя е с едно семейство на техни роднини, които полагат грижи за нея, но брат е естествено е идвал с наше знание, разбира се, в центъра. Както сами казахте, след като е получил хуманитарна закрила, това момче си е намерил адрес, място където да живее, извадил си е лична карта и живее на външен адрес. Разбирате, жертвата, 21-годишния сириец, всъщност е със статут на хуманитарен статут на беженец, затова и той е живеел на външен адрес. Причината да влиза на територията на центъра е неговата 12-годишна сестра. Мари Христова, която е юрисконсулт на Държавната агенция за бежанците, всъщност този човек е очаквал да се събере с семейството си, което е в Турция, нали така? Да, добро утро на вас и на вашите зрители. Семейството на убития 21-годишен сирийски гражданин в момента се намират на територията на Турция. Имат решение за събиране на семейство. От наша страна сме уведомили Външно министерство, консулството на Република България в Турция за съдействие за издаване на визи на чуждите граждани. Всъщност той има съпруга и детенце, което е на една година. Което е на една година и се намират в Турция. Какво ще се случи с предполагаемия извършител на това престъпление, който е бил кандидат за беженец, т.е. процедурата му тепърва е предстояла? Въпросния кандидат беженец тепърва сме изискали информация от окръжна прокуратура Хасково, както и от областна дирекция на МВР, да ни предоставят писмената информация по случая, която да ни послужи за приключване на неговата процедура. На същия, независимо, че са на лице предпоставките за получаване на хуманитарен статут в Република България, за него ще бъдат приложени изключващите клаузи,
Тоест на него ще му бъде отказан. Ще рече, че му бъде отказано предоставяне на международна закрила в България с оглед на извършеното тежко престъпление. И за финал, понеже този случай отново повдигна сред харманлийци огромно напрежение, недоволство. Знаете, те настояват от много време този център да бъде превърнат в такъв от закрит тип, но позволява ли това изобщо законът да се случи? Законът в момента това не го позволява. Добре, много ви благодаря. Всъщност искането на харманлийци е от години. Те настояват този център да бъде затворен, за да не се разхождат из града всички тези обитатели. Там те са около 1200 в момента. Другото им искане, ако това не може да стане, както разбирате, законът не го позволява, е центърът да бъде преместен на друго място. Митко, благодарим ти. След малко в предаването